Чуй ме, има една голяма, велика чест за мен и за тебе да бъдеме служители на Исус Христос. Да бъдеме някой, който служи на Исус Христос. Това нещо е огромна чест за мен и за тебе. Петър се покори на този призив, тръгна с него, живота му беше променен. Днеска целият свят знае кой е апостол Петър, защото той се покори на този небесен призив. Ако Петър беше останал рибар, някой щеше ли да го знае днеска? Някой щеше ли да каже, преди 2000 години имаше един знаменит рибар? Никой нямаше да го знае, мили приятели. Искам да ти кажа същото и за тебе. Ти можеш да си най-добрия водопроводчик. След 2000 години никой няма да те знае кой си. Но ако откликнеш на призива на Бога, ти ще бъдеш записан в небесните книги и целият свят ще знае твоята история един ден. Ти можеш да си най-добрата сервитьорка на тая земя. След 10 години, 20 години никой няма да те знае. Но ако служиш на Господа, ти ще бъдеш почетена. Ти можеш да си най-добрия строител, но ако служиш на Господа, целият свят ще знае и вечността ще помни твоята история. Така че за какво ще живееш ти днеска? Ще живееш ти за благословението, което свършва на тая земя и няма край? Или ще позволиш на благословението да те доведе при Исус Христос и да те направи служител? Чуй ме, по-ценно е да си служител, защото наградата е много по-голяма. Реалността, в която ти живееш, определя твоето бъдеще. Нека да го кажем заедно. Реалността, в която аз живея, определя моето бъдеще.
Това, което ти си мислиш за себе си, това, което ти виждаш, определя какви ще бъдат твоите стъпки. Колко от вас знаете, че през стената не се минава? Има някои човек, които се съмняват. Пробвайте да излезете през стената. Защо никой не му идва на акъл да минава през стената? Знаете ли защо? Защото ние имаме опитност. Ние сме осъзнали на реалност и си казваме, от тук не се минава. Защото сме като мънички пипнали стената, бутнали, може би ударили главата и сме решили и видяли, че ние не можем да излезем от тук. И сега, никой от вас, който... може ли някой да се изправи и да каже, аз ще пробвам да мина през стената, нали? А ако помоля някого и му каже, мини през стената, той ще каже, ти лут ли си? Защо? Защото реалността определя моите стъпки. Разбирате ли за какво ви говоря? Тази реалност обаче, сега не говоря физически за стената, защото говоря преобразно, за да видиш живота си. Много от вас няма да опитате никога някои неща и никога няма да успеете, ако не опитате някои неща. И вие няма да опитате нови неща, защото реалността, в която сте живяли до сега, ви е казала, че това не може да стане. Обаче искам да ви кажа, реалността се променя. И ти трябва да позволиш на Бог да промени твоята реалност, за да можеш да промениш твоето бъдеще. Защото ще ви кажа, бъдещето не се променя от само себе си, мили приятели. Някой казва, той Бог ще промисли. Абе ти бъди мързелив, пък чакай Бог да промисли. Лежи си във вас, пък чакай Бог да ти намери работа. Не дей да се учиш, не дей да се усъвършенстваш, чакай да ти дигнат заплатата. Няма как да стане. Ти трябва да определиш, ти трябва да насочиш твоето бъдеще. Защото не забравяйте, Библията казва, че ние сме съработници на Бога. Това означава, че не е само Той, който прави нещата, но ние с Него. Ние участваме в това, което се... Бог няма да вземе решение вместо тебе. Бог няма да промени, няма да те дигне сутринта за ухото от леглото, да ти ритне един шут и да те накара да отидеш на работа. Няма да го направи вместо тебе. Ти си човека, който трябва да го решиш. Затова и Бог казва безкомпромисно, който не работи, той да не яде. Ми като те мързи да работиш, нямаш право и да ядеш, бе. Ма аз искам само да си лежа. Това е, ще ме извините, ама това е едно времешната философия, нали, че държавата трябва всичко да ни дава. Да, ще си мързилам и да работя, да не работя все толкова. И да много да работя и малко да работя, пак толкова. Но в Бога не са така нещата. Ние трябва да положим усилия, за да можем живота ни да бъде различен. И пак казвам, реалността, в която ти живееш, обославя твоите решения за твоето бъдеще. Затова ние трябва да позволим на Бога да дойде да промени реалността, в която живееме, за да може да почнем да виждаме новите неща и да можем да напреднем и да вземем правилните решения. Сега, какво определя нашата реалност? Кое е това, което ми казва каква е моята реалност? И вижте, ние всички имаме нашата собствена реалност. Ние всички минаваме през някои неща и сме си сложили всичките едни очила. И сега виждаш нещата през очилата. Сега много мъгляви ми се изглеждате, защото сте надалеко. Виждам ви и си казвам, тия хора са много мъгляви. Някои хора сте сложили едни духовни, душевни очила вътре във вас и вие не виждате нищо друго. Казвам, тия хора са лоши, този е много мъгляв, он е много мъгляв, третия пък хич не го виждам, четвъртия пък с какво се е облякал. Това е защото ти си сложил определени очила. За да виждаш по правилния начин, ти трябва или да махнеш тия очила, или да сложиш очилата на Божието Слово. Но това не е темата ми сега. Искам да ви кажа кои неща определят твоята реалност. И след малко ще минем на там. Първото нещо, което определя твоята реалност, е твоето минало. Това, през което ти си минал, ти казва на тебе, ти дава опитност, нещата, които те заобикалят и ти казва кое какво е. Твоето минало ти казва кое какво е около тебе. И това до една степен, когато говорим за физическите неща, е добре. Защото нали, един път като бръкнеш и като пипнеш горещия котлон, повече не пипаш там. Нали, защото миналото ти казва, не го прави това, защото боли. Но понякога в духовния свят ние имаме лош багаж от миналото. Някои от вас може би сте били насилвани от родители. Някои жени преживяват насилие от мъже. И това обославя цялото им възприятие. Тия хора започват да не вярват на никого и на нищо.
България 30 години ни обясняват разни фалшиви политици, които ни казват кое как е, и ние се надяваме, и ние вярваме, че нещо ще се промени, че нещо ще стане добро, и те ни лъжат отново и отново и отново и отново. И сега целият български народ, той не вярва не само на политиците, той не вярва на нищо, защото е бил лъган. Багажа, който сме си носили, обуславя. Но искам да ти кажа, не всички са лоши. Трябва да махнеш очилата и да видиш, че има и хора, които са добри. Защото когато дойдат добрите хора, поради багажа, който ти си носиш, ти ги отхвърляш тия хора, защото те е страх, че отново ще бъдеш ударен и отново ще бъдеш наранен. Ти си опитал да имаш добра работа, цял живот си опитал да просперираш в твоя живот и не се е получавал, не се е получавал. Най-накрая ти си казваш, абе миналото ми казва, че нищо не е става добро тук в този град и аз просто ще се откажа. И после казват, аз отида в Англия, видях една сестра преди миналата седмица и сина, дай да го кажем по този начин, не от най-работливите, ако ме разбирате какво искам да кажа. И той не е от Силистра, от друго място са хората, но сина и в един момент решил да отиде в Германия. Защото, нали, всички казват, Германия, там парите, това, и отишла в Германия. И аз се виждам сестричката и казвам, как е синът ти, понеже го познавам момчето. Добро момче, но просто мързеливо. Значи не е много добро. И казвам, как е синът? И тя ми казва, еми как да е, каза. Той тук не искаше да работи и там не иска да работи. Вика. Където и да отиде, той ще си е същия. Защото багажа, който носи от миналото си, обуславя неговата реалност и той на базата на своята реалност взима решения за своето бъдеще. Ние с вас трябва да решиме, че миналото ни трябва да мине през нова оценка. Някой ще каже ли амин? Ти трябва да видиш какво от този багаж и от тая раница, която носиш със себе си, е наистина добро, това като да не пипаш котлона. И кое от тия неща, които са от миналото ти, ти трябва да ги оставиш там и да кажеш това, че някой някога ме е предал или си отнесъл зле с мене, не означава, че всички останали хора искат да се отнасят зле с мене. Така че ти трябва да бъдеш свободен от тия неща и да кажеш, аз ще давам шанс на хората. Хора, които са били предавани. Аз съм бил предаван като служител. Като пастир съм бил предан от хора, които са били много близки до мен. Без нищо да му направиш, без нищо да си му казал, в един момент той решава, че ще върви срещу тебе, ще плете интриги зад гърба ти, без да знаеш защо. Ти не плетеш интриги за него. Ти го сядаш, говориш с него, очи в очи, питаш го има ли нещо. Нищо няма, брат, всичко е наред. И накрая почваш да чуваш приказки от други хора. И теб те боли сърцето за тия неща. И си кажеш, защо? Какво ти направих? Откраднах ли, обидих ли, излъгах ли те, нагрубих ли те? Какво направих? Дори да съм те нагрубил, ти мен не си ли ме нагрубил? Простих ли ти? Простих ти. Ти защо не можеш? И боли. И аз си казах, това се случи, случвало се много пъти, но през 98 година се случи по много болезнен начин за мен. И след 98 година аз излязах с едно решение вътре в себе си. Аз няма да се отварям повече за никого. Миналото, виждаш ли, обославяше моята реалност, на която реалност аз имах решение. Аз няма да се отворя повече за никого. Колко от вас ще кажете слава на Бога тази сутрин? Господ дойде при мене чрез Святия си Дух и ми каза, аз какво направих на кръста? Всичките ученици ми оставиха. Всички бяха срещу мен. И въпреки всичко, когато аз възкръснах, отидох и ги намерих. Виждате ли, Христовата реалност е различна. Той не позволи тая реалност, която го заобикаля, да реши неговото... Не, аз ще простя. Аз ще продължа. Аз ще благославям. Нищо, че в миналото някой ме е предал. И аз ще се отварям за хора. Пак ще ме нарани някой, сигурно. И се опитват през цялото време. Това е духовен спорт в някои църкви. Хората да нараняват пасторите. Това си просто, те си носят такова. Но виж какво, заради един-двама, дето опитват да ми ударят сърцето, аз няма да отхвърля останалите 100, които ме обичат. И искат да ме обичат. И искат да вървим заедно. Чувате ли какво ви казвам тази сутрин? Другото нещо, което обуславя твоята реалност, е твоето настояще. Това, което аз имам около себе си, обуславя, сега тук в България, това е реалността, братче, и тя обуславя моята реалност. И понеже България нищо не става, дай да не опитваме. Тук в Силистра не можеш да правиш конференции с Максим Асенов, защото ни срещат хора по улицата и казваш, гледай сега каква е комбинация. Аз му казах на срещата с този човек. И му казвам, гледай сега каква е комбинацията. Викам, една голяма част от хората не те познават кой си, а друга част от хората не те харесват. Викам така, че ти си във възможно най-лоша комбинация. И ако ние позволиме на реалността, която живееме, да ни каже, тук няма да стане. Какъв театър ще не имаш, бе?
Как ще не имаш театъра в това положение? И вие видяхте половината зала, поне 550-60 места, зала беше пълна. Ако ние бяхме взели решение на база на нашата заобикаляща реалност, ние нямаше да направим нищо. Съгласни ли сте с мене? Ти не щяхме да си седиме тук, да се стискаме и да се чувстваме зле, се чувстваме комплексирани, ще казваме, чакай сега как да каним Тери Върго в Силистра, ми че ние сме тук, я съберем 100 човека в неделя, я не е къв Тери Върго, той проповядва на 4000, неговите лидери са 4-5 хиляди човека. Лидерското му събрание, 1500-600 църкви в цял свят, които са станали повече. Но ние дай да се свиваме на базата на нашата реалност, на нашата заобикаляща на действителност. Но ние ще кажем, хей, чакай малко бе, тая действителност няма да ми каже кой ще бъда аз утре. Това, че ти днеска не си в състояние да правиш големи и славни неща, не означава, че утре няма да бъдеш на друго място. Така че знаеш какво искам да ти кажа? Вземи една крачка и кажи, виж какво, всичко това е окей, аз разбирам, Силистра сме и така нататък. Обаче няма цял живот аз да се стоя да мрънкам и да се оправдавам, че съм нямал това и че съм нямал онова. Аз ще направя крачка на вяра и ще стъпя в утрешния ден с вяра. И аз вярвам, че Бог ще е там. Второто нещо, което определя твоята реалност, е твоето настояще. Третото нещо, което определя твоята реалност, е начина, по който мислиш. Ако ти си негативен в твоите мисли, ти ще бъдеш негативен във всичко около тебе. Ако ти си човек, който нямаш вяра за нещата, които Бог ти дава, ти ще бъдеш цял живот негативен и всичко, което те заобикаля, ще бъде негативно. И знаеш ли, ето един простичък пример. Виждате някой на улицата и казва, здравей, много хубаво яки имаш. Ако ти мислиш по негативен начин, твой ум веднага ще ти каже, този човек не ми харесва якито и сигурно ми се подиграва. Случвало ли се е такова да познавате такива хора? Затова ти казвам, затова Библията казва, че ние трябва да обновяваме нашето мислене. В Римляни 12 глава може да прочетете. Ние трябва да променяме нас себе си чрез обновяването на нашия ум. Как обновяваш ума си? Обновяваш ума си, като оставяш твоите мисли на страна и взимаш новите мисли, които са мислите на Бога и ги взимаме от Библията. Така обновяваш ума си. Си кажеш, добре де, аз ще вярвам за други неща. Така че каквото мислиш ти, това обославя твоята реалност. Нека да ви дам един прост пример, защото усещам, че трябва да остана още малко тук. Помните ли един ден в Стария Завет, когато евреите излязоха от Египет, те трябваше да влязат в обещаната земя. И Моисей изпрати 12 човека, които трябваше да видят обещаната земя и да кажат, да видят как обещаната земя е и изглежда. Върнаха се 12 съгледвачи, 10 от тях бяха видяли, че са твърде високи стените, че мъжете са твърде силни и казаха, това няма да стане. Двама от тях бяха видяли същото нещо, обаче бяха видяли друга реалност. Двама от тях бяха видяли същите тия стени, бяха видяли същите тия мъже, обаче казаха, възможно е, давайте да вървим напред и да го завладеем. Така че начина, по който ти мислиш, начина, по който ти, нека да го кажа по този начин, виждаш нещата около себе си, възприемаш нещата около себе си, обославя това, което ти ще направиш. Защото ако питаха, и те питаха десете, невярващи хора и казаха, какво да направим, ако питаме вас, те щяха да кажат, дай се върнем в Египет. Или дай си стоим в пустинята. Но ако питаха другите двама, които бяха готови да отидат, дай отим си вземем земята. Сега, кои бяха прави? Бяха прави двамата, които виждаха по Божия начин нещата, а не уния, които виждаха с неверие. Така че искам да те насърча, виждай по правилния начин. Не позволявай миналото ти да реши какво ще е бъдещето ти. Не позволявай на настоящето да ти каже кой си ти и къде можеш да стигнеш. И промени мислите си, като взимаш Божиите мисли. Ако Словото на Бога казва да прощаваш, прощавай. Ако Божието Слово казва да благославяш, благославяй. Реалността, в която ти живееш, обославя твоето бъдеще, което ти ще имаш. Освен ако нещо не се промени в визията ти. Освен ако нещо не стане различно. И аз искам да отвориме Откровение на Йоан и там първа глава и 9 стих ще видим на първо време. И там се казва следното, апостол Йоан беше взет в небето. И вижте какво казва той за себе си и как това променя реалността, в която той живее. Аз, Йоан, ваш брат и участник, искам да спра тук вниманието ви. Йоан първо казва, вижте какво, аз съм ваш брат
и един вид слага наравно себе си с всички нас, останалите хора. Йоан казва, аз съм ваш брат, каквото сте вие, такова съм и аз. И слушай сега какво казва, и съм участник заедно с вас. Един вид, каквото се случва на вас, това се случва и на мене. Каквото аз минавам и вие го минавате, каквото вие минавате и аз го минавам. Казва, аз съм участник с вас. Това си ти и аз. Аз, вашия брат Йоан, може да сложиш твоето име. Аз, вашия брат Емил, аз, вашия брат Наско, Стефан или някой друг. Всички ние може да сложим името си там. И да видим няколко неща, че първо всички ние минаваме през трудни моменти. Всички ние, не знам за вас, но понякога на мен ми помага това, че минавам през трудни моменти, като знам, че има и други хора, които минават през трудни моменти. И ето какво се казва, аз, ваш брат и участник заедно с вас в скръбта, аз участвам по същия начин. Скърби има много. Скърби, всички хора минават през скърби. Всички хора минават през трудности, мили брати и сестри. Така че ето какво казва апостола. Тук, аз участвам в вашите скърби. Много хора си мислят, че като дойдат в Господа, техните скърби ще изчезнат. Те няма да имат повече скръб. И това е така, защото Библията ни казва, че един ден ние ще застанем пред Господа и в Неговото царство повече никога няма да има скръб и повече никога няма да има сълзи. Но сега на тая земя ние ще минаваме през скърби, ние ще минаваме през трудности. Но искам да ви питам, света не минава ли през трудности? Хората, които са в света, не минават ли през скърби? Каква е разликата тогава между нас и тях? Защо Йоан казва, аз съм ваш брат и каквото се случва на вас, това и на мен се случва. Ето защо Йоан казва това, което казва. Защото казва, има разлика между мене и света. И разликата е следната, скъпи приятели. Библията казва, че праведния, даже и 7 пъти да падне, пак ще стане. Искам да ти прочета един псалом, в случай, че не ми вярваш, 34:19, ние го прочетохме и казва, много са неволите на праведния. Ма как бе, ти нали си праведен, що имаш неволи? Що имаш неволи, нали си праведен, къде си ти? Но виж, каква е разликата между мене и тебе? И ти имаш много неволи, нека си го кажем. Разликата между мене и тебе не е, че аз нямам неволи, защото съм Господа. Разликата е, че Господ ще ме избави от всички тях. Докато тебе няма кой да те избави от всички тях. И ето защо ние ще стоим в Господа. Защото дори да са много неволите, Господ ще ти помогне във всяка една от тия неволи. И Йоан казва, вижте какво, аз участвам в вашите скърби, ако се върнем на стиха. Аз участвам в вашите болки, в вашите битки. И на мен ми е трудно, както и на вас ви е трудно. Обаче аз знам, че моя Господ ще бъде с мен и ще ме избави от всичко. И всичките ми скърби, Господ ще ме избави от тях в името на Исус Христос. И после казва, аз съм участник не само в скръбта, ами съм участник и в царството на Бога. Аз участвам в царството на Бога заедно с вас. И каквото Господ дава на вас, Той ме избавя и мене, дава и на вас и ви избавя и вас. И после казва, и в търпението. В Господа ние можем и трябва да търпиме през много неща да минеме. Колко от вас обичате да търпите? Има ли някой, който ще ни излъжи? Аз не мисля, че някой от нас обича да търпи. Ние всички искаме нещата да станат по-бързо. Ето защо започваме да имаме Макдоналдси навсякъде и започваме да имаме драйв-тру. Драйв-тру е това, дето минаваш с колата. В Америка минават и аптеките им са драйв-тру. Нали знаете, както Макдоналдс, минаваш покрай едно прозорче и те ти дават храна, като си купиш, нали? И те ти дават храна. И банки има в Америка драйв-тру. Защото хората искат всичко бързо, веднага. Давай. А никой не обича да търпи. Искам да ти кажа, живота без търпение ти няма да успееш в нищо, мой приятел. Търпението е есенцията на успеха. Ако ти и аз не можем да стиснем зъби и да търпим, ние няма да постигнем нищо. И казва, после бях на острова Патмос заради Божието Слово и свидетелството на Исус Христос. Апостола казва тук, аз свидетелствам за Исус Христос. Патмос, между другото, беше място, на което той беше заточен. Хвърлен в затвора, защото проповядва Словото. Ма аз си мислех, че ако свидетелствам, ще има само хубави неща. Е как така аз свидетелствам и... Вижте, искам да ви кажа нещо. Искам да ти кажа нещо. Понякога, като вършиш правилните неща, идват изпитания, идват трудности, но това не означава, че трябва да се отказваш. Това не означава, че трябва да се предаваш. Понякога трябва да вършиш правилните неща и да страдаш, ако е нужно за малко време, казва Словото. Обаче ти ще излезеш от другата страна. Ти ще бъдеш повече от победител. Някои хора искат да имат награда без страдание. Някои хора искат да имат печалба без труд.
Някои хора искат да имат слава без страдание. Някои хора искат да имат чудо без да са в опасност. Не става така. Червеното море няма да се отвори да минеш през него, ако няма египтяни за тебе. Но ние искаме да няма египтяни и пак да се отвори червеното море. Виж какво, ти не можеш да очакваш Бог да те забавлява тебе. Защото това е което те искат. Те искат червеното море да се отвори, просто е така да видят. Ей! Бря! Червеното море ще се отвори, мой приятелю, само ако за теб има египтяни. Ти ще прогледнеш, ако си бил сляп. Ти ще проговориш, ако си бил ням. Ние искаме и с два апостола казва, аз съм предаден, и аз съм оставен, въпреки, че върша правилното нещо. Искаш да бъдеш велик в Божието царство, без да плащаш цена, без да прощаваш, без да обичаш, без да продължаваш напред. Няма как да си голям, няма как да си силен. Всички искаме да изглеждаме, такива, поне по-младите, с големи мускули, с малки кореми, ама не всички искаме да ходим на фитнеса и всички искаме да си едем вечер в 9 часа, ама не искаме да... Искаме да изглеждаме добре, ама не може така. Добре, и така че Йоан слага себе си наравно с всички останали. Казва, аз знам през какво минавате. Аз знам. Обаче следващия стих ни казва нещо ново. Колко от вас ще кажете слава на Бога за следващия стих? Обаче нещо се случи тогава. Казва в Господния ден. В Господния ден. Нещо се случи с мене в Господния ден. Сега, аз няма да влизам да ви обяснявам кой е Господния ден, защото Господния ден не е края на света. Нали, он е ден, в който Христос ще се върне. Това е друг ден. Сега, много неща мога да говорим. Някои теолози смятат, че той иска да каже неделя, понеже първата църква е наричала Господния ден първия ден от седмицата, ден, в който Христос възкръсна. Затова няма да говорим, но искам да видите следното нещо. Той каза, в Господния ден има един ден назначен, в който ти, когато ходиш с Господа, правиш правилните неща, стоиш пред Бога, стоиш, казва, аз бях в духа в Господния ден, общуваш с Бога, говориш с Бога, четеш Словото Му, идваш на църква, прощаваш, обичаш, стоиш с хората, благославяш, не кълнеш, не позволяваш старото да ти казва кой си и какво да правиш, а ти си нов човек и правиш това, което трябва да правиш. И тогава, ето какво се случва, идва един ден, в който Господ казва, вече този е готов. Той стои в духа толкова време пред мене, идва на църква, трудно му е, участва в страданията, участва в болките и казва Господа в един единствен ден, който той е назначил, каза, чух глас за себе си. И чуйме сега, той в един момент, и няма да влизам натам, но ако може да отворите, може да си отворите вкъщи да видите Откровение 4:2, понеже той говори какво е видял, след това казва как той го е преживял, на няколко пъти го казва апостола. И в 4 глава, 2 стих, той казва, аз изпаднах в състояние, изпаднах в духовно състояние, изпаднах в изстъпление, в 4:2 се казва. Но тук искам да видите следното нещо, че ще дойде един ден, чувате ли ме? Въпреки, че ти минаваш през страдания, въпреки, че ти минаваш през трудности, ще дойде деня, в който Господ ще те срещне и той ще те срещне със Словото си. Той ще ти говори, защото това, което стана с Йоан, казва, чух глас зад себе си. И ако видите, там казва глас на тръба, това няма да е просто някакъв глас човешки. Той ще е различен, той ще е динамичен, той ще е трансформира живота ти. И тогава, когато чуеш този глас от тръба, ти ще изпаднеш в състояние, в което ще се окажеш в друга реалност. И когато изпаднеш в тая нова реалност, мили приятели, всичко става различно. Тогава думите на Христос в тая нова реалност добиват смисъл за тебе, който казва, че всичко е възможно за този, който вярва. Обаче, чуй ме, не можеш да видиш тия неща, не може всичко да е възможно за оня, който вярва и да си в старата реалност, която е обусловена от твоето минало, твоето настояще или твоето мислене. Но трябва да изпаднеш в нова реалност. И кога изпадаш в нова реалност? Когато ходиш с Господа. Когато вършиш Господните неща. Не можеш да имаш печалба без да се трудиш. Не можеш да имаш слава без да страдаш. Не можеш да имаш чудо без да си в тежко положение и в изпитание. Когато ти продължаваш да ходиш,
Аз толкова съм ударен, не искам да ходя на църква. Еди си кой какво каза, другия какво направи. Не искам да ходя на църква. Няма да отида на църква днес. Боли ме душата. Обаче ти се дигаш и кажеш, аз ще отида да хваля Господа. Аз не отивам на църква заради тоя. Идваш да проповядваш, готвил си се цяла седмица да проповядваш, идваш неделя сутрин и някой те гледа на чомпи и те гледа подозрително и ти искаш да благословиш хората и това те удря и ти си кажеш, аз няма да позволя това. Следващата неделя ще бъде още по-добро. Аз ще дам още по-добро слово следващата неделя. И ходиш и тая реалност, вече идва един момент, който Господ казва, о, това ми харесва. И виж какво ще направя сега. Ще ти говоря. Бум! Словото идва. И ти си различен. В един момент кажеш, всичко е възможно. И си, в един момент си кажеш, ще вземем театъра. В другия момент си кажеш, ще поканим Тери Върго. Ще благослови. Аз му казах на Тери Върго, преди да дойде, казвам, виж какво. Едно нещо искам, ако нищо друго не стане, поне елай се моли за моя град. И той казва, ще дойда. И дойде и се моли. Искам да ви оставя тук и да ви кажа, вашата реалност се определя от нови неща, когато сте в Господа. И тук ще спра. Елате другата неделя за повече. Защото другата неделя ще е по-добре от тая, защото Библията казва, че ние ще ходим от слава в слава в слава в слава. И сега ние ще вземеме Господна трапеза, но преди това, нали, тия, които закъсняхте за първата служба, останете за втората, ще се радвам да останете да чуете всичкото слово от начало. Но аз искам да се моля за тия от вас, които сте тука и ме разбрахте какво ви казах и говорих в сърцето ви. Аз искам да се моля да ти кажа, чуй ме много добре. Аз знам колко истинска може да е твоята реалност. Аз знам колко... Абе, това е така, бе, човек. Аз знам, че това е така. Ти не ми обяснявай на мен, че може да е различно. Защото реалността е толкова материална понякога, че почти можеш да я пипнеш. И ти си кажеш, това е толкова сигурно, че е така. Аз не вярвам, че нещо може друго да стане. Но сега те чувам и си казвам, абе, дали не може да се променят наистина нещата? И аз искам да се моля точно за тебе. И искам да се изправиш пред Господа и да се моля за тебе. Сега аз няма да се моля Господ да направи нещо изключително за тебе. Аз ще се моля Господ да ти даде сили и търпение да продължаваш да ходиш пътя, докато не дойде момента, в който Той ще ти говори. Защото моите думи целят само това, да те направи твърд в пътя ти с Господа и за да може Той да те срещне на правилното време, когато си устоявал, когато си бил твърд, когато си минавал през скърби и страдания. Аз вярвам, че Той ще те срещне, защото Той е верен. Отче Небесен, ние ти благодарим за Твоето Слово, което ни насърчава и ни дава да видим Твоята реалност по нов начин. Отче, ние те молим сега, Ти да ни дадеш търпение. И Господи, дори да се забили десетки стрели в сърцата ни, на огорчение, на обида, на презрение, на отхвърляне, на провал, каквото и да е било нашето минало, каквото и да е нашето настояще, каквито и да са нашите мисли. Ние те молим, дай ни сили на всички, които са изправили, да стоиме твърди в пътя, в който ти си сложил пред нас. И стъпка по стъпка да го вземаме този път, за да стигнем до момента, до Господния ден, до деня, в който ти си определил да ни срещнеш, да говориш в сърцата ни. Защото когато ни срещнеш и ни говориш в сърцата, ние ще изпаднем в друга реалност. И другата реалност ще бъде всичко възможно за оня, който вярва. Отче, затова аз те моля и ти благодаря. Благодаря. Нека Твоето Слово да се вселява богато. И аз те моля да дадеш търпение, да дадеш дълго търпение, защото Святият ти Дух дава дълго търпение на уния от нас, които имаме нужда. И аз те моля ти да ги благословиш и ти да бъдеш с тях във всичко, през което те минават. В името на Исус Христос се молиме. И нека всички заедно да кажеме амин. Моля те да си сложиш ръката на някой, който седи до тебе. Или да хванеш някого за ръка. И поне на един човек трябва да сложиш ръка. И нека се молиме Господ да даде дълго търпение на нашите брати и сестри. Отче, дай дълго търпение на нашите брати и сестри. Отче, дай дълго търпение да устояват в пътя ти, Господи. И през каквото и да минава, Твоята сила да е с тях и да бъдеш и ти с тях отново и отново и отново и отново. Дай им сила, дай им търпение, дай им дълго търпение, дай им мир, дай им радост, Господи, през каквото и да минават. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос те молиме.
Отче Небесе, ние ти благодарим. Благодарим ти от цялото сърце, че брат ми и сестра ми няма да отпаднат, че те ще продължават да са твърди във вярата. Ние пророкуваме над братата и сестрите, през което и да минаваш, Господ е от другата страна на долината и Той е с тебе през долината на мрачната сянка. През което и да чувстваш, Той ти дава мир и радост. Благослови, Господи, всеки един от нас. Изправи сърцата ни, изправи мислите ни, Господи. Нека лъжеца да не ни лъже, нека светлината на Твоето Слово да проблесне в умовете ни и нека светлината на Твоето Слово да ни даде свобода. Моля те да освободиш сърцата ни от огорчение, обида, нараняване, които врага е дошъл да донесе, Господи. Ние избираме, нека да кажем заедно, аз избирам да живея праведно. Аз избирам да не съм огорчен. Аз избирам да простя. Аз избирам Божиите пътища. Амин. Здравейте, братя и сестри в Господа! Ние сме Елисей и Ирина и сме тук да ви покажем как лесно да ни намерите и последвате във Facebook и YouTube. Лесно е! Просто следвайте стъпките, които ще ви покажем. В полето за търсене въведете името на църквата Християнска протестантска църква Изкупителят Силистра. След това натиснете бутона Харесва ми. Така, вие вече сте се абонирали за нашата страница. Но, за да може да виждате всичко и да не пропускате нещата, които публикуваме, натиснете бутона Последвано, откъдето ще ви се покажат опциите Вижте преди всички. Така, със сигурност, няма да изпускате нещата, които публикуваме. Процедурата в YouTube е абсолютно същата. Ако разполагате с акаунт, отново в полето за търсене напишете HPC Изкупителят. Изберете бутона за абониране, а след това натиснете камбанката до него, за да не изпускате видеята, които публикуваме. Ако все още нещо представлява проблем за вас, ние сме винаги на среща. Свържете се с нас чрез отдолу посочения номер или Facebook акаунт. Ние с радост ще помогнем. И ще се радваме да се свържете с нас. Бъдете благословени! Чуйме, има една голяма, велика чест за мен и за тебе да бъдем служители на Исус Христос. Да бъдем някой, който служи на Исус Христос. Това нещо е огромна чест за мен и за тебе. Петър се покори на този призив, тръгна с него, живота му беше променен. Днеска целият свят знае кой е апостол Петър, защото той се покори на този небесен призив. Ако Петър беше останал рибар, някой щеше ли да го знае днеска? Някой щеше ли да каже, преди 2000 години имаш един знаменит рибар? Никой нямаше да го знае, мили приятели. Искам да ти кажа същото и за тебе. Ти може да си най-добрия водопроводчик. След 2000 години никой няма да те знае кой си. Но ако откликнеш на призива на Бога, ти ще бъдеш записан в небесните книги и целият свят ще знае твоята история един ден. Ти може да си най-добрата сервитьорка на тая земя. След 10 години, 20 години никой няма да те знае. Но ако служиш на Господа, ти ще бъдеш почетена. Ти може да си най-добрия строител, но ако служиш на Господа, целият свят ще знае и вечността ще помни твоята история. Така че за какво ще живееш ти днеска? Ще живееш ти за благословението, което свършва на тая земя и няма край? Или ще позволиш на благословението да те доведе при Исус Христос и да те направи служител? Чуй ме, по-ценно е да си служител, защото наградата е много по-голяма.